Готино е да се рециклира. И това е все по-необходимо в модната индустрия, защото тя генерира все повече ненужни отпадъци. А в 21 век те са изключително много вследствие на бързата мода и други практики. За щастие на помощ идват фабрики като тази, която виждате на вашите екрани. Тя се намира в Нидерландия и нейната цел е да преработват тези отпадъци и да им вдъхват нов живот. Компанията произвежда облекло и интериорен текстил с рециклирани прежди. Тяхното предизвикателство е да направят тъканите по-екологични и по-устойчиви. Те не се боядисват. Идеята е да бъдат максимално екологични и заради това са получили подкрепа от Европейски съюз. Аз лично много подкрепям тази практика и се надявам да виждаме все повече такива места, защото понякога дори не осъзнаваме, че заради модните тенденции може да се зарием с излишни дрехи, които в някакъв момент ще изхвърлим. Затова насърчавам да се използват повече контейнерите за рециклиране на текстил и да подпомогнем тази дейност. А вие харесайте страницата на Cohesion Story Quest в Instagram, за да разберете още за нашето пътуване. Тия ръта направо мобилно. Cohesion Story Quest!